Здравейте, приятели, аз съм Нигаброто и днес ще играем Impossible Quiz! Да започнем с първият ни въпрос. Slap me do present. Така, how many holes in a pole? Колко дупки има в пол? От пол едва ли си има директно, защото няма дупки. Значи може би си има предвид кола. Да. Правилно. Can a match box? Това не знам, ще науча към... Супер! Така. Let's DRAL предобреждане. Ако мисля. Я вижте! Answered this question backwards. Но какъв е въпросът? Това на обратно е, окей. Click the answer. Как по дяволите ще стигна до там? Аз знам. Ла. Това не го знам, ще научвам. The answer is really good. Swan. Search. Какъв беше отговорът на въпрос 2? Този или този? Този. Не бе. Сега, ако цъкнем тук, ще ви го зачете, че е този. Така че така. Кое прилича на... Изберете храна. Прилича ли ви на храна? Не. Нито пък това, нито това. А прилича на картофки. Това не го знам, нито ще цъкнем. Натиснете най-малкото кръгче. Там. The sound does not. Пише кон, х, така, 24 минус 7 е равно на 17. 18, 2, това не знам колко е равно, lowers. Stop, чук, така, бъди си. Вижте буквите, буги, blue, orange, green, yellow. Видяхте ли се едно? Save changes to anti-blank. Показва тук някакви букви, тук някакви букви. Ето как се прави. Click the V in lives. How do you kill a werewolf? Ще го ходиш? Това не го знам, превъртаме. Кой въпрос бяхме стигнали? Кой следващия ден? 28, да. Wi-Fi breaking, това вече се свеща какво справи. Тук трябва да изслушате кучето колко пъти дявка. Тук, това го превъртам, ще го сбъркам. Да, elephant don't like mice. Има някакви мишки. Какво справи тук? Жестоко. Велико. If you press this button, it's game over. What do you call a wingless fly? Wow. Can you get this question wrong? Skip. Mary Rose sat on a pin. Mary Rose. Сега, тъй като не мога да се покаже, ще ви кажа как да умирате. Цъкате левия бутон, задържите. Та-да! Ето този въпрос е ненормално труден. Не знам за какво. И това, хора, беше най-отвратителната игра на света. Ако искате, сабскрайбвайте, лайквайте и играя Monkey Quest, така че ако искате, ще си напиша скайпа долу в описанието. И можете да ми се обадите, за да играем. Чао!